поредното издание на предаването Отпорна точка с мен Стоян Михалев. Днес ще имате възможност да се информирате за решенията на проведения през последния уикенд изпълнителен съвет на ДСБ, лично от председателя на партията генерал Атанасов. Какъв курс ще поеме партията, каква ще бъде нейната коалиционна политика и бъдещите политически цели? От генерал Атанасов ще научим и кои са най-значителните акценти от политическия живот на изтеклата седмица. Веднага след това, мога ще бъде един от най-активните депутати на 43-тото Народно събрание, Мартин Димитров, с който ще обсъдим темата енергетика и скандалите от последните седмици, свързани с продажбата на ЧЕС и рестартирането на проекта АЕЦ Белене. За финал, имаме добра новина от Брюксел, която ще ви съобщи нашият евродепутат Светослав Малинов. А сега при мен е генерал Атанасов. Здравейте! Добър вечер, господин Михалев. Генерал Атанасов, през изминали уикенд се проведе изпълнителен съвет на Демократи за силна България, чиято основна цел беше обсъждането на бъдещата коалиционна политика на партията. Бихте ли споделили до какви решения стигна този толкова важен орган на партията? Като начало искам да кажа, че няма никаква промяна в курса. Курсът е същия, който ние следваме още от миналата година, именно да създадем траен политически съюз, който да се позиционира като истинска, като обективна опозиция на сегашното политическо статукво. Аз се радвам, че за пореден път колегите потвърдиха усилията на ръководството на партията за създаването на този съюз и, разбира се, влязохме в детайли да обсъдим едно бъдещо споразумение, какви органи ще има този съюз, как те ще вземат своите решения и така нататък. Аз не бих искал да занимавам публиката с тези детайли. Важното е, че се движиме планомерно и не е далеч времето, в което ще обявиме на българските избиратели нашите принципни политически намерения и начина, по който ще се опитаме да постигнем нашите задачи, да ги изпълним. Като излезем извън коалиционните споразумения и погледнем към ситуацията в страната, последно време скандалите в политическия живот са толкова много, че обществото ни става като че ли резистентно към целия този шум, който предизвикват. Затова ми се струва още по-важно да коментираме тук всяка седмица какво се случва в политическия ни живот. В този ред на мисли, кое според вас беше най-скандалното политическо събитие на седмицата и защо? Скандалите са много и аз не мога да ги класифицирам, разбирате ли. За мен обаче е важно, винаги съм го подчертавал това, начина по който властта управлява обществени пари. Как те се събират, как те се изразходват, защото всеки един граждан е данъкоплатец и парите, които той дава на държавата, трябва да е ясно за кого се изразходват. Сега само с едно изречение искам да кажа, че през седмицата излязоха скандални данни, как през годините не са събирани големи количества пари под формата на ДДС. За това, че явно продължава да съществува тази практика, определени политически субекти, т.е. управляващите, да слагат чадър върху фирми, които източват ДДС. Характерното, между другото, тази информация, която беше оповестена през седмицата, е, че по-голямата част от тези несъбрани пари са в периода след 2009 година, т.е. по времето на управлението на ГЕРБ. Но искам да ви обърна внимание на други неща, които явно изглеждат дребни, някак се не се забелязват, но те са част от цялата тази система. За разпределението на обществените поръчки, за цената на обществените поръчки, неща, които именно касаят изразходването на обществени пари. Вижте, от ден-два беше обявена една информация, че Министерството на отбраната обявява обществена поръчка за закупуване на кубинки, обувки за военнослужащите. На цена 270 лева. Това доста странно звучи. Няма нищо странно цялата тази история. Вижте цената. Всеки един български гражданин, кой да си купува обувки. Нека хората, които ни слушат, да си дадат сметка какво означава 270 лева за един чифт кубинки. При всички положения, половината от стойността на всеки един чифт обувки ще бъдат разпределени за комисионни между тези, които организират обществените поръчки. Нека да кажем, те ще купят поне 300 хиляди, да речем. И тогава цената трябва да е с много сериозна отбивка. Тоест, на едро би следвало да е още по-евтино, отколкото ние си купуваме обувки на пазара. 270 лева. Какви ще бъдат ти обувки с златна подметка? Нямам,
Нямам представа. Но това е важно. Някак си минава между другото. Обществена поръчка обявили в Министерството на отбраната с 270 лева чифт обувки. Всяка една обществена поръчка в България е нагласена по този начин. Ето това хората трябва да го разберат, защото голямата част от българското население, от българските избиратели днес не са доволни от начина, по който се упражнява властта, и тези факти трябва да им бъдат разяснявани в крайна сметка. Още една обществена поръчка, която също е много интересна през тази седмица, която беше заявено, че ще бъде обявена. Министерството на вътрешните работи ще обяви обществена поръчка за това да бъде потърсена чужда консултантска фирма, която да направи структурен и функционален анализ на Министерството на вътрешните работи и да препоръча на правителството какви реформи да се направят в МВР. Как ви звучи това? Пълно самопризнание за неадекватност и невъзможност те самите да се справят и искат някой друг да свърши работа. Хората, които 10 години управляват България, винаги са си закачали брошката, че те са най-добрите експерти в областта на Министерството на вътрешните работи и сигурността. И след 10 години, след като имаме абсолютно неефективно и неработещо Министерство на вътрешните работи, не е защитен живота и собствеността на хората, те излизат и казват, че попитаме някаква чужда фирма да ни каже каква реформа трябва да направим. От една страна, нали, това е абсолютно самопризнание за неспособност да се справят. От друга страна, желанието да се скрият зад някакво чуждо експертно мнение за непопулярните мерки, които трябва да бъдат предприяти. В същия този момент излиза някакъв високопоставен служител от полицията и казва, МВР в този състав, този си ресурс, не може да се справи с битовата престъпност, затова трябва да заложим на частните охранители. Ето, тези неща, които на пръв поглед изглеждат някакси, нали, дребни, страни от големите заявки, как България днес председателства Европейския съюз, как ще обединяваме Балканите, Западните, а това минава между другото. И ежедневно се вижда неспособността на властта по принцип да обслужва обществен интерес. Добре, като слушам всичко това, в мен остава впечатлението, че ние трябва да предложим някакво решение, защото виждаме, че имаме един министър-председател, който в момента се изявява като говорител на Кремъл в Брюксел. Все пак този политически съюз, който създаваме, как би могъл да се справи с тази ситуация? Да, тези на пръв поглед, някак пак казвам, дребни факти показват неспособността на това политическо статукво да се справи с ежедневните проблеми на българите. Това показва нуждата от създаването на политическа алтернатива, която да пресрещне всички тези проблеми и да ги реши справедливо. Аз искам да ви цитирам един от известните социолози на прехода, без да му споменавам името, който миналата седмица заяви: Бойко Борисов не се притеснява от Корнелия Нинова, нито от БСП. Те са му необходими, за да имитират политическия театър в парламента. Да, това политическо статукво е един театър, който хвърля прах в очите на хората, че тук едва ли не има политически сили, има парламент, който се грижи за ежедневните проблеми. Не. Те се занимават само със своите си интереси, да разпределят порции при всяка една обществена поръчка, да крадат пари. Това нещо трябва да бъде прекратено и то трябва да бъде прекратено от политическа сила, която е подкрепена от колкото се може по-широк кръг от българските избиратели. Добре, аз благодаря на генерал Атанасов, а ние продължаваме нататък. Продължаваме с следващия ни гост, Мартин Димитров, когото сме поканили днес по темата енергетика. Здравейте! Здравейте! Какво се случва в този сектор и как ще се отразят скандалите с продажбата на ЧЕЗ, възобновяването на проекта АЕЦ Белене и една много твърда любопитна новина от тази седмица около проекта Турски поток, с който Борисов ни заплашваше, че ако няма Южен поток, ето ще бъде заобиколена България и ще се направи Турски поток. Помните цялата истерия? Казваха ни, даже пряко ни обвиняваха, че заради нас няма Южен поток и ето България ще бъде заобиколена и доставките за Европейски съюз ще минават през Турция. И какво се оказа? Турски поток няма да има, ще има поточе, ще има само една тръба с една четвърт от първоначалния капацитет, която ще захранва само Турция. Тоест няма да има доставки за Европейския съюз през Турски поток. И пак ли не такова нещо няма да има. Така че цялата тази истерия, всички обвинения се оказаха на празни. Ние казахме в самото начало, че това е блъв. Имахме много просто обяснение,
че просто през Турция и Гърция е много по-скъпо да бъде захранван Европейския съюз с газ и че по тази причина, защото е много по-скъпо, много по-неефективно, няма да се случи. Наистина бяхме прави. Добре, обаче те продължават да рият по темата АЕЦ Белене. Източиха милиардите в така наречения гьол, но се оказва, че те не са спирали някакви проекти там по инфраструктури, по освояване, консултантски и така нататък. Сега отново говорят за отваряне на този проект. Това някога ще свърши ли цялото това мъчение? Проблемът още по-голям. Има изместване на фокус. Фокуса на България трябва да бъде Европейския съюз. Ние сме част от Европейския съюз. Това правителство започна да насочва България към Евразийския съюз, към Москва. И това изместване се вижда вече в много теми, които са ключови за България. Една такава тема е Белене. Помните колко години се симулираше сблъсък между ГЕРБ и БСП, а сега двете партии заедно с ДПС единодушно в парламента. Представете ли си, единодушно до последния народен представител гласуваха правителството да изготви план за Белене до 30 юни тази година. Всичките. И ГЕРБ, и БСП, и ДПС, и това, което се наричат патриоти, заедно гласуваха да има план за Белене. Ами, решиха, че им е по-трудно постоянно да се конкурират за добрата воля на Москва и по-добре обединено да се еват като представители на Москва в България. Проблемът става още по-сериозен, защото се възражда целият бивш голям шлем. Южен поток вече се нарича газов хъб Балкан. Идеята е същата, принципите са подобни, името само е сменено. И за да могат ГЕРБ да реализират Южен поток, смениха името, за да се опитат така да отмахнат, да премахнат негативите, които проекта събра и все пак да го реализират. И ще ви кажа и трето нещо, което е не по-малко скандално. За 10 години управление на ГЕРБ те не прекратиха компанията Бургас Александрополис, даже и беше увеличен капитал в един момент. Тоест, пътя към Евразия става все по-ясен. Добре, да, ама самата Русия като че ли спря темата за Евразийския съюз, беше замразено вече, там нищо не се случва, не се развива. Защо тук от нас продължаваме да риеме в тази посока? Защото България в момента изглежда силно дебалансирана. Виждате, че имаме парламент, който има нови приоритети, които, както казах, вече изместват фокуса. И за да се върнем към баланс, има нужда от ново политическо обединение, което да възстанови европейския път, европейския глас, ако искате в България. А къде в цялата тази схема е така наречената сделка около ЧЕС? Сделката, която се подготви около ЧЕС, показва, че България в момента е разграден двор. Вие бихте ли си представители в Великобритания, Франция, Германия, компания без никакъв опит да управлява стратегическа инфраструктура, да дойде да купи, примерно, такава мрежа в Франция, в Великобритания? Това е абсурдно. Там са компании с много опит, които с години наред са се справили. Те поддържат подобна инфраструктура. Това, което се случва в България, е много опасно за националната сигурност. И най-важният въпрос, който се заобикаля. Откъде идват парите? Кой дава парите за покупката на ЧЕС? Откъде идва финансирането? Какви са тия банки? Сигурен ли е произхода на парите? По парите ще ги познаят. Това трябва да бъде проследено и този въпрос трябва да бъде разкрит до край, но забелязвам, че нито ГЕРБ, нито тия, които са уж против сделката БСП, ровят по този въпрос. Насочиха се към периферни теми, но не и най-важния, ключовия въпрос. Откъде идват парите, кой ги дава? Това ще настояваме ние да бъде изяснено до край. И то не след подписване на сделката и финализиране на сделката, а сега. Сега трябва да отговорят всички български, а забележете и европейски служби на въпроса откъде идват парите. А възможно ли е изобщо да се стигне до този етап на сделката без държавата да не я е подкрепила и да не е седяла зад господа Гинка Върбакова? Според мен не. Според мен не е възможно. Мисля, че имало неофициални консултации. Нормално е при такива сделки да има неформални разговори с представители на държава. Писмата за комфорт и как се наричаха там към примерно Банката за развитие, това част ли е от тези неформални разговори? Възможно е да е така, но такива разговори при всички положения са били водени и представители на българската държава очевидно са харесвали подобно развитие на тази сделка. Но, пак казвам, тук не става въпрос някой да си купи кола или колело, или дори апартамент. Това е стратегическа инфраструктура,
която ако не се управлява добре, София може да остане без ток. Една трета от България може да остане без ток. А половината икономика близо е ситуирана точно в този регион на страната. Това е нищо повече, нищо по-малко от национална сигурност. И затова е страшно важно проверките да бъдат направени сега. И аз съм особено обезпокоен от поведението на правителството, което казват, нищо не можем да направим. И регулаторите ги повтарят. И те казват, ние нищо не можем да направим. А всъщност истината е, че всичко може да бъде направено. Тази сделка може да бъде спряна от българските регулатори. Те, ако желаят, могат да я спрат. И аз ги призовавам да постъпят много отговорно и всички проверки сега да бъдат направени, защото в противен случай те трябва да знаят, ние ще им търсим отговорност за техните действия и бездействия. Благодаря, господин Мартин Димитров, а ние продължаваме нататък. Преди финала на днешното издание имаме една изключително важна новина от Брюксел, за която ще ви разкаже нашият евродепутат Светослав Малинов. Здравейте от Брюксел! Все още тече срещата на върха между политическите лидери на страните членки, но вече няколко много важни новини за нас излязоха. Първо, какво е състоянието на преговорите относно Брекзит? Няма да навлизам в подробности, ще кажа само най-важното, а то наистина е много добра новина. Беше фиксиран така наречения преходен период. До края на 2020 година ние ще имаме горе-долу същите условия, говоря като граждани на Европейския съюз, каквито имаме и сега, преди Великобритания да е напуснала съюза. Много е важно, защото през този преходен период Великобритания ще приема идващото от Европейския съюз законодателство, в пълен обем ще защитава правата и свободите на европейските граждани. Така че, нека да си направят сметката всички, които имат планове, глътка въздух. 3 години, без 3 месеца, броено от сега, те горе-долу ще могат да планират нещата в присъщите условия. Особено важно е това за по-младите, за бъдещите студенти. Какво ще стане след това, наистина не е ясно, но аз пък съм сигурен, че по време на преходния период ще може да се разбере какво би било законодателство на Великобритания след 2020 година. Това е, може да се каже, максималната цел, която трябваше да бъде постигната, когато ставаше дума, разбира се, за гражданите на Европейския съюз и защитата на техните права. Останалите въпроси оставяме на страна. Те в момента са в период на разрешаване. Договорка все още няма. Втората важна новина е, че Европейският съюз вече на най-високия си форум на практика зае позицията на Великобритания относно атентата в Солсбъри, т.е. Европейският съюз споделя мнението на Великобритания, че най-вероятният извършител е Русия, руската държава. Това е много важно, защото Европейският съюз вече предприе някаква нова санкция, извика своя посланник на Европейския съюз от Москва. В този смисъл Европейският съюз изглежда ще обмисля и някакви нови към вече съществуващите санкции, които между другото бяха одобрени съвсем наскоро, да бъдат продължени почти без никакви спорове. Важен е този момент, защото когато Европейският съюз е единен по тази тема, ние виждаме наистина възможности за нови и още по-смели решения. За сега Тереза Мей поддържа, разбира се, най-острата конфронтационна линия, но Европейския съюз приема позицията на Великобритания. Какво ще последва, ще видим през следващите седмици. И накрая една много-много важна новина, то по-скоро може да се каже демонстрация от страна на Македония, след като беше директно атакувано македонското правителство от Русия, с директна заявка от страна на Русия, че не е приемливо Македония да става член на НАТО. Лично премиера Заев отговори, че това е избор на македонския народ от повече от 20 години. Тази престрелка е много важна, защото има възможност след разрешаване или намиране на някакъв компромис за името на Македония, Македония наистина да стане член почти мигновено след разрешаване на този проблем, член на НАТО. Много е важно, че македонският политически елит в случая категорично потвърди това намерение. И това е едно доказателство, между другото, че за Русия няма достатъчно малка тема или достатъчно малка държава, в чието работи тя да не се бърка, стига да има възможност. Пожелаваме успех на македонците, нека да ги подкрепим във всичките им
всичките им проблеми към членството в НАТО и Европейския съюз и се надяваме, че тези прословути 5 имена на Македония, които излязоха съвсем наскоро по медиите, все пак ще позволят на Гърция да се пречупи и да промени своята позиция от близо 25 години. Благодаря за вниманието. Това беше всичко от тази седмица. Можете да ни гледате на запис на нашия YouTube канал, който се нарича DSB TV. Довиждане до следващия петък в 19:30, а от мен Стоян Михалев. Приятен уикенд!